Здравейте, здравейте, здравейте! Как сте? Какво правите? Може би вие се питате същия въпрос, какво правя в този канал и какъв е изобщо този канал? Еми сега ще ви разясня. Днес сутринта станах с една мисъл в главата си, която реших веднага да осъществя, тъй като аз съм супер спонтанен човек. Реших, че ще си направя втори канал, който ще е за дейли видеа. Защо го реших ли? Причините са доста. Първата причина е, че има много дни, в които не се случва нищо, кой знае колко интересно, но просто искам да хвана камерата и да снимам, и да говоря, и да ви кажа това. И това по принцип няма как да стане в нормалния ми канал, тъй като там гледам да са по-интересни нещата и дори да снимам дейли клипове, гледам да ги снимам да са малко по-интересни, примерно като пътувам някъде, като правя нещо по-интересно, а не като си вися в нас или примерно да отивам до супермаркета да пазарувам. То това е идеята, да мога в този канал да си снимам всичко, което ми е на сърце в този момент. И да снимам дейли клипове, когато си поискам и каквито си поискам. Втората причина е, че по принцип в онзи канал има много хора, които не гледат дейли видеа, но гледат моите клипове. Съответно, може би тези две неща трябва да се разграничат. И тъй като виждам, че има хора, които гледат дейли видеята ми, както и останалите ми клипове, то тези хора, които гледат дейли видеята ми, ще могат да гледат дейли видеята в този канал, така че може да се абонирате и за него, така че така ще мога да угодя на всички ви. А и плюс това да се призная, не ми се вижда много нормално да имам клипове, които са гледани 50 000 пъти, един след друг, да кажем 3-4 клипа по 50 000 гледания и изведнъж бам, 3000 гледания за нещо, защото то е дейли. И за да има и от двете, и за да може всички да сме доволни и щастливи, направих този канал. Значи по принцип аз тук имам вече няколко абоната, тъй като съм качвала някакви малки дребни нещица в този канал. Така че ако искате и знаете някой друг, който гледа видеята ми, можете да споделите това видео, за да се разпространи, за да научат повече хора за това, че ще имам втори канал и да не се чудят къде са ми дейли клиповете. И пак официално казвам, вече няма да има дейли клипове в онзи канал. Дори и да са по-интересни, всичко дейли ще бъде тук. Жалко, че не може да се прехвърлят клипове, защото ще да се прехвърля всички дейли клипове от този канал в този. Както да, много говоря, разбрах се за какво става дума. И между другото, ако трябва да съм честна, имам още една идея, която ще реализирам някой ден, но за сега все още няма да ви я казвам. Да, между другото, може да не ми се смеете на косата, знам, че е абсурдна. Постригах я и е супер къса. Сега очевидно аз трябва да имам някакъв план за деня. Планът за деня е, че бях преди малко в Петко. Сега дойдох до нас, за да си взема камерата, софтбокса, който тежи 1 тон, както и още някои други дребни нещица. Бях да си платя и телефона, тъй като ми го спряха и това при мен винаги се случва. Винаги ми спират телефона и тогава ходя да го плащам. Ще ходим с вас до магазина, защото поръчах на Петко да ми направи тиквени кюфтенца и той се съгласи. Съответно ще си готвим до вечера и така. Желая да ви споделя, че сложихме лампички, както и една полуумряла елха и очевидно под нея има подарък за мен. Имам си и гривничка с кръстче, много сладко. Сега ако някой ми каже ето това нещо, как ще го замъкна до Петко, ще съм много благодарна. Включително трябва да си взема и лаптопа и да мина през магазина, за да пазарувам. Мисля, че ще ми трябва такси. Първо отивам до магазина и след това викаме такси. Странен факт за мен. Не ми е студено днес, което е наистина много странно, тъй като на мен винаги ми е студено. Я да си припомня какво имам да взимам. Тиква, лук и магданоз. Много обичам Петко да ми готви, тъй като той готви много яко. Наистина много яко готви душичке. Лайк бутон за твоето готвене. Добре, може да се каже, че намерихме всичко, от което имаме нужда. Ще ви кажа, че мразя да пазарувам. Просто наистина мразя. Това да се загледаш в един магазин 100 часа и да търсиш едно нещо, което не можеш да намериш, просто ужасно. И плюс това искам да ви се оплача от факта, че тъпия кантар беше по средата на всички зеленчуци и плодове и аз не можех да го видя един час и го търсех и съответно най-накрая го намерих и си измерих тиквите и мога да си тръгна. Благодаря. Ох, добре хора, аз тук що снимах влог. Направих цяло студио Петко, буквално. Ето тук си включвам с този кабел фотоапарата, който стои тук и съответно се гледам тук, докато стоя тук и съответно светя за това. А това е тиква. Здравей, душички. Здрасти. Снимаш ли бе? Снимам те, разбира се. Абей! Ето да ви бива дейлите, ама. Да ви покажа колко сложни конструкции работят тук в момента по този компютър. Теб хората много те харесват, знаеш ли? Какво? Не теб. Слава Богу.
Здрасти, здрасти. Ау, без ногти. Ау! Сега е време малко да поправя това студио, тъй като тук не може да се минава. И чакаме Петко да започне да работи вече с това нещо тук, защото сме гладни. Бих желала да ви се оплаша, че отново съм объркала какво са ми казали да купя. Това при мен е винаги. Значи, Петко е искал да купя тиква. Нормална тиква. Тиква. Тези тикви, знаете за какво става дума, нали така? Аз съм купила тиквички, което е нещо коренно различно. Не е коренно различно, от едно семейство са. От едно семейство са, но са коренно различни неща. Малко са различни. Малко само са различни. Това изглежда така. Ага. А другото е тиква. Кръгла оранжева. Подобно е, да. Подобно. Недоразумението идва обаче оттам, че аз му казах, че искам тиквички, кюфтенца от тиквички. А той е намерил друга рецепта, която се правят кюфтенца от тиква. И не сме се разбрали оттам. Така че не съм само аз виновна. Сигурна ли си? Да, но всички заедно гледат даже рецепта. Тиквата, тиквичките, е вече настъргана. Всъщност, каквото и да стане, така или не ще го издем. Така че какъв е смисъл изобщо да го мислим? Абе, вие сега тук да не си помислите, че аз никога не готвя. Защото винаги в клиповете Петко готвя, аз снимам. Виж сега, когато готвя, той просто не снима. Готвиш, кой да снимаш? Именно, значи да знаете, че аз също готвя, просто докато готвя няма как да снимам. Нали така? Сега това, че не ми се получава, е друга тема. Ще започна малко да коментирам, тъй като имам цели 2 клипа за обработване. Не съм много сигурна дали няма много да се изморя с втория канал и това да снимам по-често и дейли видеа и от другите видеа, но ще се опитам. Поне се надявам някой да ги гледа и да ги харесва. Така, ако мислите, че дейли видеята ми ще ви харесват, може да дадете палче нагоре и да коментирате дали искате да правя такива видеа и дали изобщо се заслужава да работя по този канал. Гледайте новия канал, защото ако не гледате новия канал, ще доктор Балан и ще ви изяде. С този нож си много заплашителен. Мъжи, душички, мъжи. Сега да не се оплашите от ножа, той е такъв нож само за магданос. Само за Аз искам да ви кажа, че днеска от 6 часа съм веган и в продължение на следващите 6 часа също ще бъда веган. И затова ще ям само тиквани кюфтенца до вечеря. Ласи. Да ви се оплашите, че тиквичките пускат толкова много вода, че изхъбихме цялото брашно, за да станат на кюфтета, да могат да придобият някаква форма. И ще видим какво ще стане. Добре, очевидно ще се получат. A few moments later. Добре, малко промяна в плана. Ще ги правим на фурна, тъй като на тиган стават леко сурови. Отвътре. Мелен. Ето това са кюфтетата. Това отдавна не са кюфтета. Това отдавна не са кюфтета, да. Но поне са опит за кюфтета. Не, това е опит за палачинки. Да. Сега ще видите опит за омлет. Значи в тиквата сложихме мляко, прясно мляко, както и яйце и Петко наистина в момента прави палачинки. Омлет. С тикви. Омлет с тикви. Ако не е друго, това ще е супер яката рецепта, какво? Едва ли някой ще се е сетил. Това ще го кръстя тиквичинки. Тиквичинки! Палачинки с тиквички. Тиквички, палачинки, тиквичинки. Мисля, че всички разбраха защо. I have a тиквичка. I have a палачинка. I have a тиквичинка. Това не се стана като палачинка. Ето ми тиквичинка. И след толкова старание това е, което сътворихме.